Ca sunt fi doi bă, ciură Mihai Hai. Ai fapt, mă! Dar nu sunt că n-ai pare Bă, n-a fost ecran și cu oameni am făcut. Dacă n-am cu ceasă. Să dau. Cred că cum ați urmat, e! O, băje, măi, că-i fost suciu tu. Ale hora, se ještě či se mě brzo z autobus sneš to. Oh ne. Oh ghost, to až ukrče. Oh. Mám k vám. A te bate, bate si bavot te. Ej, košti se skar. Abe še gošti. Já vá, vá tu kva. Dá se přibližím bav. Ty mi hřeka, pojď pryč. Da. Da, ти мата ти е на дървото спря на такова ще и... Добре, да, снимах кокошките. Стой, Стефане! Трябваш ви за малко. Я сега... Давай, разкажи, днеска сме ден трети. Да, че виждеш чай, докато ходиш и ми разкажеш какво ще правим и какво аплодираш. Добре, наги, сега първо керамика сме поправили за тук на керамиди и някакви такива прости оклина. След това ми става изрода на тени много стръмни хълмове, защото те искат да се спускат с скейтборд. И оттам са взимали глината от керамиката. И е имало някакво сисо, има е зародене, наводнило се и са по средата на... Те са някакви, тя е една огромна дупка и по средата на дупката има езеро. Да. Долу, да. Това колко време път от тук е? Еми, би трябвало да е малко, но ти трябва да стигаме там до края и вече трябва да види сградата. Аха, чудесно, ми... Супер. А не, също сме нагоре, на там, там. Добре. А, екстра. Най-на кола, пускай, защо си бил сега, да мога да размятам. Някой хора, какво ти сме дена? Femi! Бате, е това са наши мини престоли. Някой иска да седне! Да! Е, ба си водите! Георги, готов ли си? Чакай, готови го! Лут, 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 тя че не мога да снимам целя. А къде е дивана? Ей го дивана. Ти клип правиш. Чай, чай, давай мръдна. Пани го тук, бе. Пани го съвете, бе, гей. А, добре. Ей, катата ми е! Ей! Майка ти мръсна. Откъде я знам, че си там, бе? Давай, давай са! Георги се развихря! А, брейк, брейк! Някакъв такъв драматичен вятър тука. Това ще яко. Предавал. Отворението на дам 2017. Е, ти си дава, ти си има дивана. Добре, значи. Иван си има един диван. Да, Ада, чакай да им покажем.
vrli divana. Znaš te posle kad to gledam, ha? Veš je moj ideja to zbiti. Da, tako, jesi da pokažemo mojako jasno. Da, eto, u tam. Čaj, če si v kontra žel. Dobre. Samo ne skaču. Ne skaču. A, pa, mislim da skočim, da se prvom. Nisi čujem, imam nosikstvo. Jorgi! Jorgi, nevam zabrati. Dobre, ne, ja sam da zove kolive. Se prvom, ne, peti, vas mu pobrzo od tebe. Ja, počuj. A, me mrzi se ga, što sam smrta oparat. Pa izobšto njada je stabilizirano. Ето това за бомто. Сега ще ни бутат нещо. Не, не, не! Ще паднат някакви бухуци, значи. Мисля, че съм некадърна. Чакай, бе, брат, чакай, че и те са така. Не, Милене! А, нали ли коля ще се спусна, бе? Аз ти как да ме изчакаш, че ще се спусна някакъв? Ще ще надолу, ей! А, красота, бе, това. Таш куркаше ми. Не, бе, гъзър. Ама, това е проблем, Боже, ще е много хубав. О, той има и ръкавици! Я ще имам как се пребивам. Абе, аз не разбрах, тях нищо няма ти стане, а ти си с ръкавици. Де е моята ръка? Арта, добре ли е долу? Кое? Еми брат, ти си Георги. Арта, добре, да видим Арта дали е добре. Нещо му няма! Защото ви поете ръка какво става? Защото си има си, брат, това е по-легато даже. Еба си луди. Чакай малко, чакай че. Трябва да зови кула. Да, да, да. Снимай и после гледате към сук. Ама, кой е малко? Де, ба? Прощавните думи. Аре малко по-бързо, бе. Верно ли се качваш? Тъпак, той накрая го изкара по гъз, брат. Не бе, не да снимаш. Не бе, Георги бе! Що ще стоиш, Георги, той идваше на сам. Да, ще някакъв. Да, пред него я стоиш. Поп-поп, нямам. Ти какво правиш това нещо, бе? А, бе! Не, не срещу мене, Келеш. Не, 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 какво качи, я. Между другото, Ивай, майче го заснех, не знам точно. Чакай, какво може? Не срещу мен, ако може. Докато прави огащата му зад. Сега така е опашено, гледай хардкор. Ще излезе много хубава снимка. Ще се рече. Мой пиш, ако си запалим цигарата така с това.